бюджетен таблет с цена под 150 лева. Определено ни е интересно да разглеждаме такива устройства в видеоревютата си. От една страна, за да видим нещо различно, а от друга, за да го съпоставим с далеч по-скъпите и маркови събратия. Уважаеми дигитални фенове, представяме ви Privileg MID 7P. Като дизайн таблета изглежда класически. Правилна правоъгълна форма с полегата периферия и заоблени ъгли. Визията на устройствата обаче подсказва ниската му себестойност. За разлика от други продукти на Privileg, които сме тествали, поне лицевата част на този стои малко грубовата. Визираме преливащият ръб на задният капак. Самият материал е дебела пластмаса, която предполага, че е здрава и ще се използва безпроблемно дълго време. Теглото е 284 грама, а габаритите 186 мм ширина на 121 мм височина и дебелина равняваща се на точно сантиметър. Имайте предвид обаче, че MID 7P визуално изглежда още по-тънък, тъй като задният капак е получил заобляне. Изключение прави само горният десен ъгъл, където са разположени гнездата за HDMI, microUSB, захранващ порт и Power бутон. Вдясно са изход за слушалки на 3,5 мм, курсор за звука и четец на карти памет. Дисплеят на компактния таблет е капацитивен тъчскрин с диагонал от 7 инча. Той е TFT LED с резолюция 800 към 480 пиксела и предава картината във формат 16:9. 256 000 цветови оттенъка са реалистични. Не очаквайте чудеса, но като цяло екрана се справи добре по време на тестовете ни с видео, игри и снимки. Сензорите също предава добре, без забавяне или забиване. Наличен е 5-точков мултитъч, също така българска клавиатура. Пространствената рамка около екрана е над сантиметър. В горният ти край е поместена уеб-камера с VGA качествено предаване и вграден микрофон. Тестова снимка, направена с нея, можете да видите в текста непосредствено под видеоревюто ни. Вграденият говорител е един и е разположен в долният край на задният панел. Предава достатъчно силно, с минимално изкривяване при максимално увеличаване. Процесорът, който задвижва Privileg MID 7P, е едноядрен Action ATM7013 с тактова частота 1 ГГц и 512 МБ RAM памет. Това е една от приятните изненади, които получаваме при тестовете си. Таблетът работи добре при зададените му приложения. Не забива дори при възпроизвеждане на видео с висока резолюция. Вграденото пространство за съхранение на данни е 4 ГБ NAND Flash. То обаче лесно може да нарасне с до плюс 16 посредством четеца на карти памет. Операционната система също е актуалният в момента Android 4.04 Ice Cream Sandwich.